Агнешка чорба. Необходими продукти: 1 брой агнешки комплект, 1 глава лук, 1-2 моркова, 1-2 скелетки чесън, черен пипер, джорджен, сол, 1 шепа фиде или ориз, 2 яйца. Начин на приготвяне: сварявате агнешките дреболи до готовност. Изваждате ги и ги нарязвате на ситно. В малко мазнина запържвате ситно нарязан лук, моркови и чесъна. Когато омекнат, добавяте агнешките дреболии. Овкусявате с червен пипер и джорджен. Посолявате на вкус и оставяте още 2-3 минути на бавен огън. Заливате продуктите с бульона от дреболиите и варите на тих огън за около 15 минути. Добавяте фиде и варите още 7-8 минути. Варите агнешката чорба до готовност на фидето и застройвате с 2 яйца, разбити и прекарани през решетъчна лъжица или цедка. Преди поднасяне поръсвате чорбата с ситно нарязан магданоз. Да ви е вкусно!